Вече втора година продължава работата по проекта «Изграждане и развитие на европейска студентска телевизионна мрежа» на телевизия Alma Mater. В момента тече втория етап, чрез който се извършва обмен между студенти от България и Англия. Центърът на проекта е Софийския университет „Св. Климент Охридски“. Партньори са НАТФИС, Нов български университет, Националната художествена галерия, както и още 12 страни от Европейския съюз. Преподавателите и студентите се надяват да продължат да работят успешно с чужди телевизии. Нашата идея е да създадем 24-часова европейска телевизионна студентска програма и вярвам, че директорите на всички университетски телевизии ще подпишат през 2015-та тук в София договор за излъчване на такава програма. Вторият етап е изключително вълнуващ за младежите, които са прекарали 6 дни в Оксфорд, където са заснели 3 предавания за живота и културата на англичани. Сега се стремят към изграждане на уеб-базирана платформа, чрез която студентите от цяла Европа да обменят опит. Интернет-платформа, на която всички студенти, които са в мрежата и които учат журналистика, да могат да качват медийни съдържания. Това, което те произвеждат в своите факултети, департаменти. Предстоят още няколко етапа на проекта, който ще продължи до 2016 година. През третия етап студентите ще посетят Германия и Белгия. Преди това обаче ще кацнат в Лондон, за да заснемат документален филм за петима български ученици, които ще пеят по време на летните олимпийски игри. Много съм щастлива, че ни предстои още едно пътуване сега в Лондон, където по време на Олимпиадата ще заснемем 5 български деца, които правят това, което правим и ние. Един обмен, културен обмен, но и представят България там. Всички филми, които са заснети до този момент от Alma Mater при пътуванията им, ще бъдат излъчени по BBC 5. През есента можете да ги гледате и по телевизия Европа.